Добър вечер, уважаеми госпожи и господа, скъпи гости! Добре дошли на гала спектакъла и церемонията по връчването на наградите Златна игла 2021 година! За мен, Гери Дончева, истинско удоволствие, чест и привилегия да съм водеща тази вечер на най-авторитетните награди за мода в България, нали така? Академията за мода за пореден път ще отличи едни от най-талантливите и изявени модни творци. А вие първи ще научите кои са тази годишните носители на престижната награда Златна игла 2021. Но преди това всички ние ще се насладим на блясък и елегантност тук, на червения килим. Имам удоволствието да ви представя лицето на Златна игла 2021, Вероника Стефанова, Мис Свят България 2017 година. Вероника Стефанова е дефилирала на седмиците на модата в Милано, Казахстан, Стокхолм, Истанбул, Румъния и Гърция. Печелила е конкурс в Южна Корея, Кралица на красотата, а на остров Миконос става Мис Туризъм Европа. През 2017 година става Мис България Свят. Тя е първият български модел, който получава приз за най-добър модел в Милано през 2019 година. Аплодисменти за лицето на Златна игла 2021 топ модела Вероника Стефанова! Още веднъж аплодисменти за лицето на Златна игла 2021, топ модела Вероника Стефанова. Уважаеми госпожи и господа, преди следващата голяма доза красота и стил тук на модния подиум на Златна игла 2021, нека да отдадем дължимото и на историята. Разбира се, за къде сме без нея. Академията за мода е основана в Париж през 1994 година от Любомир Стойков и Донка Ганева. Почетен председател на академията тогава става Давид Пизанти, президент на Френската федерация на производителите на готово дамско облекло и директор на дамския салон на Прет-а-Порте Париж. Днес председател на Академията за мода е професор, доктор на науките Любомир Стойков. По традиция, наградите на Академията за мода се определят от експертно жури, включващо най-изявени и компетентни модни лайфстайл журналисти у нас от печатните и електронните медии. Вече близо 30 години Академията за мода стимулира модната индустрия, българските дизайнери и като цяло родните модни творци, не само престижното отличие Златна игла, но и като дава сцена за изява на талантливи автори и изявени модни къщи. И така, благодаря и на всички, които подкрепиха Златна игла 2021 и допринесоха тази вечер тя да засияе в целия си блясък. Скъпи гости, вече 27 години Академията за мода и хората, свързани с нея, създават важна част от българската история на елегантността и стила. Тази история има своите значими личности, сред които е един човек, с чието име неизменно се свързва думата мода в България. Той се усмихва снисходително, когато го наричат моден гуру, министър на модата или моден корифей. Но за студентите си е просто професора. Да, така е. Създател е на телевизионната модна журналистика у нас. Досещате се за кого става въпрос. Носител е на много авторитетни отличия за значимия му принос към българската журналистика, култура, изкуство, наука и образование. Негови са правата за най-престижните награди за мода и стил в нашата страна. Златна игла, БГ модна икона и изгряваща звезда. Госпожи и господа,
Нека заедно да посрещнем с аплодисменти председателя на Академията за мода, професор, доктор на науките Любомир Стойков. Искаше да познае с какво се облечена. Сигурна съм, че ще отгаднете от първия път. Ами, приличаме на Ив Сен Лоран, ама май не е точно Ив Сен Лоран. Близко. Долче и Габана преди два сезона нещо подобно показаха. По-скоро някой български дизайнер, професор, да дам жокер. Кавали и той се пробва в тази област. Не улучих ли до тук? Гучи? Близко, но не точно. Армани не е. Предавам се. Романтика, фешен, госпожи и господа. Аплодисменти за българската мода и за моя туалет тази вечер. Във втората част на церемонията тази вечер, професоре, също ще съм с рокля на Романтика Фешен, но каква ще е тя, ще видим. Няма да е същата. Не, със сигурност. Добър вечер, госпожи и господа. Посланието на Академията за мода и на Златната игла тази година е пределно ясно. Българският моден дизайн и българската модна индустрия няма да паднат на колене пред COVID-пандемията. Като част от културата и изкуството, модното творчество преодолява ограниченията, лишенията, жестоката ситуация, в която всички се намираме. Респект пред българските модни творци, които въпреки тези тежки условия помагат да оцелее самия материален, самия духовен живот. Модата ще продължава да живее. Винаги ще я има, защото всеки има право да бъде модерен, да бъде различен. Това е свещеното право на всеки човек. Хубава вечер, забавлявайте се! Уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, тази вечер ще бъдат раздадени ето тези прекрасни статуетки. Наистина са прекрасни, прекрасни златни игли, дело на всепризнатия български бижутер маестро Анжело Красини. Шедьоври на ювелирното изкуство и модния дизайн, много стила и красота ни предстои да видим тази вечер. А сега ви предлагам да се насладим на модния ревю спектакъл, който по традиция предхожда официалната церемония по награждаването. Готови ли сте за мода? Впечатляващите туалети от колекция Sparkle са съвкупност от луксозни ефектни материи, дизайнерски дантели и моден дизайн, съобразен със световните модни тенденции. Цветовата гама е богата, като включва златисто, сребристо, каменисто синьо, цвят папая и изумруд в комбинации с естествени пера, кристали и перли. Дизайнерите на Romantica Fashion за пореден път ни представят колекция от рокли и истински бижута. Je ne veux pas sortir.
Моля вашите аплодисменти за колекцията на Романтика Фешън и за дизайнерите Доротея Борисова и София Борисова, трикратен носител на Златна игла на Академията за мода. Аплодисменти за колекцията на Романтика Фешън и за дизайнерите Доротея и София Борисови.
Благодаря ви на всички. За мен беше удоволствие да бъда част от красотата на Златна игла 2021 година. До нови срещи и прекрасно шоу. Ви продължавам за навред. Аплодисменти за Цвети Радойчева и за колекция By M на дизайнерката Милена Петрова. За първи път в ревю спектакъла на Златна игла взима участие дизайнерката на модния бранд La Cara Mi Exclusive, бизнес дамата Мила Захариева. Брандът стартира с Home Edition облекла, с които да ни се иска да излезнем навън, за да ги покажем. Ексклюзивността в най-новата колекция, която виждате, е в десенирането на различни материи. Десени върху костюми от супер сатен, авторски цветове върху спортни, вълнени бомбари, десенирани панталони от кадифе, както и подходящите за сезона пълта. Лице на колекцията е Дебора Димитрова, а специално участие в нейното представяне тази вечер има актрисата Саня Борисова. Аплодисменти за модния бранд La Cara Mi Exclusive и за неговата създателка, бизнес-дамата Мила Захариева. Аплодисменти! We'll be right back.
Още веднъж вашите аплодисменти за Лакарами ексклузив и бизнес дамата Мила Захариева. Аплодисменти за актрисата Саня Борисова също. Новата колекция на модна къща Бандерол е вдъхновена от силата на човешкото въображение. Този сезон колекция Miracles на Никола и Десислава Карадамянови включва бутикови дамски рокли и официални спортно-елегантни мъжки костюми. Предложенията за дамите са с бляскави елементи, обемни волани и естествени пера от Штраус. Използвани са луксозни материи и ръчни декорации от най-фина френска дантела. Материите при мъжките костюми са естествени с минимално съдържание на еластан. Аксесуарите са основния акцент, който придава запомнящ се завършек. Indefinable.
аплодисменти за предложенията от колекция Miracles 2021 на модна къща Бандерол. Да посрещнем с аплодисменти дизайнерския екип на Бандерол Никола и Десислава Карадамянови. Харди, носител на Златна игла 2019 в категория модна иновация, представя колекция Vamp, за която е почерпила вдъхновение от самоуверените, еманципирани жени и от онези, които имат силно изразена индивидуалност. Материите на туалетите са в смели комбинации, пухкави, прозрачни плетива, с ефирна естествена коприна с бродерия, интересни принтове, както и ламинирани тъкани и тънки като паяжи на плетива в комбинация с дантели, гарнирани с шнурове за подчертаване на красотата на женското тяло. Аплодисменти за колекция Vamp на Аксел Харди, носител на Златна игла 2019 в категория модна иновация. You don't understand that all I
Както и самата дизайнерка. Аплодисменти за Аксел Харди! Social club avec des amis ce soir. C'est au 142 rue Montmartre. J'ai mis ta robe préférée. Viens me trouver. Дизайнерката Албена Александрова облича новата дреха на гаргата в колекцията си Пътуване във времето. В дрехата на личността, като представя аутфити с различни имена от световната мода. Те имат какво да си кажат, защото неусетно дизайнерката на Рошавата гарга 30 години е между иглата, копчето и срещи с идоли като Ив Сен Лоран, Соня Рикел, Кастел Бажак, Стефан Ролан и Ханае Мори. Аплодисменти за предложенията на модния бранд Рошавата гарга с дизайнер Албена Александрова. Гости, след този впечатляващ ревю спектакъл дойде ред и на официалната церемония за връчването на годишните награди на Академията за мода Златна игла 2021 година. Тази година Академията за мода присъжда своите годишни награди в следните категории. Най-добър млад дизайнер, моден фотограф,
моден гримьор, модна къща на годината и дизайнер на годината. Компетентното жури, което се състои от водещи модни лайфстайл журналисти от електронните и печатните медии, гласува своите номинации за призовете в отделните категории и Академията за мода избра победителите за 2021 година. Моля сега професор Любомир Стойков в качеството си на председател на Академията за мода да заповяда на сцената за предстоящата церемония. Първата категория, в която ще бъде връчена Златна игла 2021, е най-добър млад дизайнер. Това е категорията, която отразява силния старт в модата. Началото, когато творческият талант изпърква ярко и дава заявка за бъдещи професионални успехи. Статуетката ще връчи Теодора Спасова, която е носител на две златни игли за най-добър млад дизайнер и за модна иновация. Моля Теодора Спасова да заповяда при нас на сцената. Името на победителя в категория най-добър млад дизайнер ще научим от госпожа Диана Митева, изпълнителен директор и член на управителния съвет на банка ДСК и председател на управителния съвет на Асоциацията на банките в България. Моля госпожа Диана Митева да обяви първия носител на Златна игла 2021. Добър вечер на всички. За мен е голяма чест да обявя първата награда, а именно за категория най-добър млад дизайнер, печели Антон Узунов. Честито! Сертификата на Академията за мода ще връчи професор Любомир Стойков. Специално за категорията най-добър млад дизайнер банка ДСК присъжда парична награда на Антон Узунов. Давам думата на госпожа Диана Митева, изпълнителен директор и член на управителния съвет на банка ДСК и председател на управителния съвет на Асоциацията на банките в България. Благодаря. Надявам се, че с тази награда господин Узунов ще има възможност да развие прекрасните качества, които има като дизайнер. Честито! Господин Узунов, микрофон е на ваше разположение. Добър вечер на всички. Искам да благодаря първо на Академията за мода и на всички хора, които седят зад мен. Благодаря на професор Стойков и на целия му екип за професионализма. Бих искал да благодаря на всички вас, че подкрепяте идеята и това, че модният бизнес трябва да пресъществува независимо тежките времена, в които живеем. Искам да кажа, че тази награда е едно признание и нас, бъдната детска мечта, защото тя значи много за мен. Искам да благодаря на абсолютно всички хора, които са зад мен отново и да ви пожелая една хубава и спокойна вечер. А сега моля да останете за една обща снимка с тези златни игли и да отместим. Честито на Антон Узунов, носител на Златна игла 2021 в категория най-добър млад дизайнер. Всички носители на приза Златна игла 2021 получават комплименти и подаръчни комплекти от българската марка очила Квят, от Balmain Hair Couture, Селена S и бутик за цветя Талисман. Антон Узунов има дългогодишен опит като стилист. Облеклата, които той твори, съчетават в женственост и практичност и са подходящи за модерната градска жена, която има строга индивидуалност. Ан
Антони Лангунтин е български бранд, който създава дрехи, които едновременно са красиви и удобни и подчертават женската индивидуалност. Колекцията, която Антон Озунов представя за есен-зима 2021-2022, се състои от официални и всекидневни облекла, с които всяка дама ще се чувства уверена на работното място, официална вечеря или изискано парти. Аплодисменти за предложенията на Антон Озунов за модния бранд Антони Лангунтин. Нека силно да аплодираме и самия Антон Озунов, най-добър млад дизайнер за 2021 година. Госпожи и господа, следващата категория, в която Академията за мода присъжда наградата Златна игла 2021, е моден фотограф. Наградата ще връчи Ивомир Пешев, миналогодишният носител на Златна игла на Академията за мода в категория моден фотограф. Името на победителя в тази категория ще научим от госпожа Кристина Манолова, директор маркетинг и комуникации в Автомотор корпорация. Заповядайте при нас и разбира се, каня професор Любомир Стойков да заповяда при нас за награждаването. Моля госпожа Манолова да обяви името на победителя в категория моден фотограф. Добър вечер. Дами и господа, моден фотограф на годината е Костадин Кръстев Коко. Честито!
Сертификатът на Академията за мода ще връчи професор Любомир Стойков. Добър вечер. Това е моята трета игра. Много съм щастлив, че я получавам. Но съм по-щастлив, че всеки ден, когато отивам на фотосесиите си, а много от вас знаят, че те са всеки ден, продължавам да имам тръпката, притесненията, емоциите, които ви пожелавам и на вас. Благодаря на професор Стойков, на Академията, на всички журналисти, които са гласували за мен. И в навечерието на един много хубав български празник, Деня на будителите, Викания в понеделник на 1 ноември в градинката пред Народния театър да видите моята най-нова изложба, където ще видим едни от най-великите български съвременни будители. Благодаря ви, хубава вечер, бъдете здрави! Моля за една обща снимка. Честито на Костадин Кръстев Коко, носител на Златна игла 2021 в категория Моден фотограф. Още веднъж аплодисменти за него. Костадин Кръстев Коко е роден в Пловдив. Завършва специалност фотография в надфис. Снимал е голяма част от българския елит, сред които Ивет Лалова, Райна Кабайванска, Васко Василев, Лили Иванова, Диляна Попова, Койна Русева, Теди Кацарова, Стоянка Мотавова. Това е само малка част. Правил е фотосесии за корици на повечето списания у нас, като Ел, Харпърс Базар, Амика, Форбс и Ева. Има публикации в английското издание на списанието Vogue и американския Harper's Bazaar. Сред клиентите му за рекламни и корпоративни фотосесии са големи български чуждестранни компании. През 2013 година на официалната церемония става носител на Златна игла в категория Моден фотограф, а през 2016 година печели приза за втори път. И ето, че през 2021 година Костадин Кръстев Коко вече е трикратен носител на Златна игла. Тези прекрасни фотографии, дело на Коко, фотограф на годината, на които станахме свидетели току-що, могат да бъдат закупени тази вечер от вас, скъпи гости. Всички средства, събрани от продажбата им, ще бъдат дарени за една прекрасна кауза, подпомагаща финансово творческото развитие на студенти по мода и посещение на седмицата на модата в Милано. Социалната инициатива на Академията за мода ще се осъществи с лицето на Златна игла 2021 Вероника Стефанова и фотографа на годината Костадин Кръстев Коко.
Аплодисменти за Костадин Кръстев Коко. Моден фотограф на 2021 година. Трикратен носител на златна игла. Скъпи гости, продължаваме с награждаването на третия отличен със златна игла. Тази вечер категорията е моден гримьор. А статуетката ще връчи Джулия Ангелова, трикратен носител на наградата Златна игла за моден грим. Очаквам госпожа Ангелова при мен на сцената. Кой е носителят на приза? Ще научим от председателя на Академията за мода, професор Любомир Стойков. Професоре, вие сте. На вас се пада тази чест. И така, носител на златна игла 2021 в категория моден гримьор е Елиза Попова. Сертификатът на Академията за мода ще връчи професор Любомир Стойков. Елиза, микрофон е на ваше разположение. Здравейте! Искам да благодаря на Академията, на всички журналисти, които са гласували за мен. На всички приятели и колеги, които ме вдъхновяват всеки Божи ден и работиме заедно и се забавляваме. И много специално искам да благодаря на Мия Манте и артистите, които са с мен тази вечер тук от Dance Academy 360. Благодаря ви. А сега за една обща снимка. Ето по-напред заповядайте. Лицето е платно, то четчиците и гримовете на Елиза Попова могат да го направят произведение на изкуството. Не случайно много от звездите, които работят с нея от години, са свикнали да я виждат с вълшебното куфърче, в което са скрити ценните и притежания. Въображението и натрупания опит пък са в основата на характерния и артистичен почерк. Естетическата и смелост да прекрачва граници е сред причините да е носител на златна игла за моден грим през 2016-та. А сега, 6 години по-късно, става отново на този подиум като най-добрата сред най-добрите. Работи активно в телевизионни формати и модни списания. В ерата на дигиталните платформи Елиза Попова е в екипите на проекти, които впечатляват с новаторство и красота. Шоуто на Елиза Попова се осъществява с подкрепата на Miamante Professional. Do you love me?
Нека още веднъж силно да аплодираме Елиза Попова, отличена със Златна игла 2021 в категория Моден гримьор. Толкова много плясък на тази сцена, имам чувството, че никога не е било. Уважаеми гости, четвъртата категория, в която тази вечер Академията за мода присъжда Златна игла 2021, е Модна къща на годината. Кой е носителят на високия приз, ще научим от госпожа София Борисова, трикратен носител на Златна игла и дизайнер на Модна къща Романтика Фешън. Моля София Борисова да заповяда на сцената, за да обяви победителя и да връчи статуетката на Модна къща на годината. За да се включи в церемонията, каня също професор Любомир Стойков при нас. Госпожо Борисова, заповядайте да обявите името. Добър вечер. Извинявам се. Златна игла 2021, категория Модна къща на годината, получава Алегра. Моля, за да получи наградата, да излезне дизайнерката на модния бранд на Алегра, Радостина Илиева. Сертификатът на Академията за мода ще връчи професор Любомир Стойков. Благодаря на професор Любомир Стойков и на всички журналисти за високата оценка и за този наистина ценен приз за нас. Искам да благодаря и на целия ни екип, с който работим от самото създаване на бутик Алегра, на бранда ни. Преди около 13 години стартирахме и до ден днешен само се надграждаме. И разбира се, най-специално искам да благодаря и на майка ми, другата дизайнерка Галя Долъпчева, с която творим от самото начало и си даваме много и помагаме много. Благодаря ви, много хубава вечер. Бъдете здрави и се обличайте със стил. Мерси. За обща снимка, моля. Заповядайте по-напред. Честито на Радостина Илиева, дизайнер на Алегра, модна къща на годината за 2021. Още веднъж аплодисменти. Алегра е основан през 2009 година от дизайнерите Радостина Илиева и Галя Долъпчева и създава булчински, абитуриентски и официални рокли, които съобразява с най-актуалните модни тенденции, използвайки висококачествени платове. В най-новата колекция Adorable за 2022 година облеклата варират от традиционни аутфити в стил принцеса до разновидности на линии русалка. При изработката на новите предложения дизайнерката е използвала красива коприна, тюл, френска дантела и органза.
Аплодисменти за предложенията на Алегра, модна къща на годината за 2021. И разбира се, аплодисменти за дизайнерката Радостина Илиева. И разбира се, Галя Долапчиева. Уважаеми госпожи и господа, ето че сме на финала на церемонията тази вечер. Предстои ни да научим името и на последния носител на Златна игла 2021. Кулминацията на вечерта е награждаването в категория Дизайнер на годината. Статуетката ще връчи и на Аса, миналогодишният носител в тази категория. Моля госпожа Аса да дойде при нас на сцената. А кой е дизайнер на годината, ще научим лично от професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода. Носител на Златна игла 2021 година в категория Дизайнер на годината е Радослава Лазарова. Сертификата на Академията за мода връчва професор Любомир Стойков. Добър вечер на всички! Благодаря на професор Стойков, благодаря на Академията за мода, благодаря на всички, които са дали гласа си за мен. Осъзнавам величието на тази награда. Това е най-високото отличие за мода в България. И искам да благодаря. Да благодаря на всички, които ме подкрепиха, които бяха до мен, които ме вдъхновиха да се боря в тези трудни за всички нас времена. Искам да посветя тази награда на всички в бранша, и във всички области, на всички хора, които въпреки трудните времена не спряха да се борят, да живеят, да вярват в доброто и в красивото време, което отново ще дойде. Благодаря ви, бъдете благословени! А сега заповядайте тримата за една обща снимка по-напред. Радослава Лазарова е второ поколение дизайнер. Израснала е в семейство на дизайнери и е прекарвала много време в ателието на родителите си, които са основателите на модния бранд Аз и Ти. Изучава мода във Варна и София, но след това се завръща в родния си град Смолян
и с наследения талант и натрупан опит създава своя собствен моден бранд Blink. Носителка е на най-престижната награда за мода в България – Златна игла 2019 на Академията за мода в категория «Най-добър млад дизайнер». Слава Лазарова представя сватбени и официални рокли, подбрани специално за събитието, както и част от новата си колекция Devotion от даденост 2022 година. За отличителния творчески почерк на младата дизайнерка са характерни смели, конструктивни решения, женствени силуети, интригуващи съчетания на цветове, материи и декоративни елементи. Акцентите в тоалетите на дизайнерката са авторската дантела и ефектът рисунка върху тяло. Характерно е наслагването на многопластови прозрачни елементи. Във всеки детайл ще откриете любовта, вниманието и отдадеността, с които Радослава Лазарова е създала роклите. За новата колекция Devotion са характерни роклите 2 и 3 в 1, а новостта са роклите в елегантен и чистен силует, без или почти без декорация. Аплодисменти за лицето на Златна игла 2021. Вероника Стефанова, тя е лице на колекция Blink by Ради Лазарова. Моля за вашите аплодисменти за колекция Devotion на Blink by Ради Лазарова.
нека да посрещнем с горещи аплодисменти Радослава Лазарова, носител на приза Златна игла 2021 в категория Дизайнер на годината. Поздравление отново за Радослава Лазарова. Сега искам да поканя на сцената всички отличени с златна игла от тази вечер, за да ги засипем с нашите най-бурни аплодисменти, заслужени на всичкото отгоре. Заповядайте със своите прекрасни статуетки. Още веднъж носители на Златна игла 2021 на Академията за мода са Антон Озунов, най-добър млад дизайнер, Костадин Кръстев Коко, моден фотограф за 2021, Елиза Попова, моден гримьор за 2021, Алегра, модна къща на годината, Радослава Лазарова, дизайнер на годината. Заповядайте малко по-напред. Ето тук, чудесно. Професоре, заповядайте и вие в този прекрасен момент да бъдете в кадъра. Скъпи гости, с това приключва официалната церемония и гала спектакъл за връчването на годишните награди на Академията за мода Златна игла 2021. Още веднъж изказвам гореща благодарност на любезните спонсори на събитието. Лаваца, Банка ДСК, А1 България, Ситруен, Автомотор Корпорация, Балкантел, Хотел Рамада София, Квят, Чезаре Пачоти, Балмен Хер Кутюр, Селена С, Хотел Самоков, Сладкарници Неделя, V&A Glamour, Джулия Ангелова, Бутик за цветя Талисман и Клиники Торакс. Аплодисменти. Скъпи гости, церемонията и гала спектакълът за връчването на наградите Златна игла 2021 беше подготвен и реализиран от екипът на консултантска къща от игла до конец, ръководен от професор Любомир Стойков. Хореограф на ревю спектакъла е Боян Карайванов. За перфектната визия на манекените и водещата моя милост се погрижиха коафьорският екип на Селена С, официален представител на Балмен Хер Кутюр, екипът от професионални гримьори на Джулия Ангелова и салони за красота V&A Glamour. Официални фотографи на събитието са Антон Марков и High Life. Видеозаснемане Божидар Марков. Режисьор и продуцент на гала спектакъла професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода. Аплодисменти за този невероятен екип! За мен беше удоволствие да споделя с вас красотата и блясъка на Златна игла 2021. Благодаря ви, че уважихте годишните награди на Академията за мода. Пожелавам ви приятна вечер и от името на организаторите ви каня на коктейла по повод Златна игла 2021. Не пропускайте да се насладите на изкушенията от сладкарници Неделя. Аз съм Гери Дончева, за мен беше удоволствие и ви желая приятна вечер, здраве и перфектно настроение. До нови срещи!